Много важна победа срещу много сериозен съперник. Сигурно това ще даде и криле на отбора. Първо, благодаря. Наистина се получи труден матч. Типичен матч за купата, без много положения, знаейки и от двата отбора, че, както се каза, матч ще се реши в един матч. Не трябва да нападаш, да вземеш трите точки. Като цяло, това, което ние искахме, като план го изпълнихме. Сега, със сигурност помогна и червения картон. Говоря за това, че ние подходихме с хора, които, Дани в средата, с Берг по-дефанзивно, за да отговорим на това, което Левски показва в първите кръгове. И след това, естествено, не че рискувахме, после направихме така, че играем по-офанзивно и успяхме да спечелим, пак, че естествено изгонването помогна за нас. Левски направи доста промени в стартовия състав. Изненадаха ли ви с това по някакъв начин? Не изненадаха, тъй като Левски имат, както видяхте, плащат, могат да платят, да вземат футболисти от добри футболисти, така че който може би от една идея подходиха от това, че трябва да отговорят на по-физически, на по-голямата битка, в което. Така че не ни изненадоха, ни като схема, ни изненадоха това, че не направиха, както правиха в другите матчове, да изкарат бековите високо, да въртят външните, да влизат навътре. Играха по-консервативно, ако може така да го кажем, което не казвам, че нас ни улесни, но не беше по-лесно. Плана ли ви беше такъв да има повече битка в матча и състава на Левски дали малко не ви улесни от тази гледна точка, че те пробваха с вашето оръжие да бият? Не, вижте, аз не мога да обсъждам те какво са решили. Нашия план беше такъв, че да играем, да пресираме високо противника, да имаме по-голяма агресивност в средата на терена, както видяхте първото по време. Да не изказваме крайни мнения, но Левски рядко минаваха центъра, което това го търсехме, тъй като Левски имат хора в атака, имат агресивност. Успяхме да го направим. Когато в момента второто по време са поизравнени, играта излезнаха малко по-напред, тогава стана изгонването и мисля, че както го погледнем, заслужено победихме. Съперник за полуфинала, избирате ли си един ден рано? Не, най-важното нещо в момента, и не го казвам така да отнасям вниманието, е 3 мача нямаме победа в първенството. Трябва да се отнесем изключително сериозно. Хебър взимаха доста нови играчи, доста чужденци, доста трудно търсят точки, нужни са им. Така че даже не знам кога са и полуфиналите, нашите е много важно да се възстанови, да изиграем и да вземем 3 точки в Пазарджик. Цел ли е купата на България за Черно море, след като сте стигнали до топ 4? Естествено, всеки един отбор, ако каже, че не е цел да си полуфинала, е престъпление. Така че цел е за нас и това, е цел и второто или третото место, където сме много близко точките. Окей, до второто не толкова, но третото и зад нас са близко, така че целта не, както казах, следващия матч да отидем да изиграем добър матч, тъй като в Пазарджик ни очаква много труден матч. Преди на това, че взеха много хора и то не е лоши футболисти. Господин Илиев, доволни ли сте от съдийството в този матч? Не беше най-рейтинговия съдия, ако мога да кажа по този начин. Не беше топ 1, топ 2, топ 3 в ранглистата. Вижте, аз сега да не тръгваме да търсим, защото той би и каза, че е доволен от съдията. Аз за Георги Гинчев мисля, че може би му беше рано да му дават такъв матч. Справи се до някъде. Мисля, че свири според правилата, но за такива по-трудни матчове може би трябва да дадат по-опитни съдии. Бяхте доста емоционален по време на матча, водейки срещата. Имахте един разговор с Майкон, той получи жълт картон там. Какво се случи, ако може да кажете? Топката беше пред него на 1 метър, аз му взех, му я дадох и му казах, играй по-бързо, и той ми каза неща, които със сигурност са приятно да ви ги преведа. Тъй като аз долу говоря португалски, тъй като ще съм играл много време в чужбина и знам, ако ги преведа, така трябва да сложите червена точка. Така че първото нещо е важно възпитанието на това момче, да знае кой съм аз. Съм
и треньор на противников отбор, и като му ядеш топника и му кажеш играй по-бързо, той да не ти отговаря, нали, да не казвам как. Това беше... Аз със сигурност съм изненадан, тъй като някой от нашия отбор, чуждо говоряш, ако употреби тия думи срещу противник, със сигурност ще го глобе или ще го накажа тежко. А той го направи срещу мен. Това момче. Той със сигурност не знае къде е, срещу кой и къде се намира.